Здравейте, приятели! Аз съм Либака и в момента играя... Путнах нещо. И в момента играя Fallout Shelter, където имате Valve, в който отглеждате хора. Да, отглеждате хора, правите ги по-силни, които работят за вас и събират храна, вода, електричество и капачки, което е супер готино. Така, всеки герой, всеки човек или по-скоро драуър или не знам нещо такова, драуър, мисля, дигат левели във Valve, като стават мисълте с левели, не знам за какво са даже, но от тези неща, които виждате тук, апгрейдват своите статове. Има статове, които са Strength, Perception, Endurance и другите надолу, Charisma, Intelligent, Agility и Luck, които всяка едно от тези неща действа за нещо различно, като тук ги тренираме за Perception, тук за Agility, за Strength и така. Това просто исках да процъкам малко играта на камера, защото аз се играя от не много време, може би една седмица-две и се развига до тук. Това, което виждате в момента от средното толкова много хора, е хора, които съм изпратил на мисии и се върнали с разни неща. Дрехи, които дават различни статове, както и оръжия, които са яки. Обаче тези не са. Оръжия като оръжия, просто правят демидж. И така. Колектваме ги. Да, тук получаваме как... Добре, как се казваш това? What the fuck, забравя как се казваш. И да, опа, току-що изпълних мисия, която са от тези мисии. Всяка от тази мисия дава различен брой капачки, които са парите в играта, или кутии, които можем да отваряме и да взимаме различни неща от тук, но аз нямам кутии. Тук може да закупите коли, които служат най-вече за да можете да изпращате по-бързо хора да ходят до различни мисии да се връщат. Аз специално за това ги използвам. И може да си купувате кутии. Има животни, които също дават някакви бонуси на човека, на който ги сложите. Има и роботи. Вие са Мистер Харли, които са супер готини, защото аз имам един и щом го активират, да, много малко живот е, защото доста време прямо го слагате при водата. Тук е за вода, електричество и храна. Аз имам някакво за електричество, което ми трябва. Слагате го при храна, при водата, и когато се зареди времето, което вие ще събирате храна или вода или каквото и да е там, то автоматично го взима. Даже сега ще го направя. Ето, автоматично да го събира, което е готино. Странното е, че играта не може да направи на цял екран. Затова може да има малък проблем с разни линии в видеото, за които се извинявам. Но наистина не можа да я направя на цял екран. Не знам защо натискам уж да я направя на цял екран, но се бъгва и половината екран остава. Пред като вляза ето тук и половината от екрана го няма и виждам само тази част. Да, и тук има хора, които искат да влязат в нашия Valve. Просто ги взимате и ги поставяте някъде, където ще са полезни. Ако няма къде, ги слагате в някои от складовете, където те просто
Отиват и нищо не правят, просто така се обикалят. Просто така се обикалят, докато не им намеря работа. Така. Имам 50 човека във Valve, което ми позволява да си купя нещо ново от тук. Да, от тук долу може да си купувате разни нови сгради или стаи, по-скоро стаи. Нови стаи, които може да слагате на места, където има във Valve. Примерно, сега отворих това, което ми иска 10 000. What the fuck, късате май ден, това няма смисъл. Ще 10 000. Не знам за какво е даже, тъй че не мисля да го вземам за сега, но имам голяма нужда от вода. Защото не съм си... И точно сега решиха да ме нападнат. Сега ще ви покажа какво точно е, когато ви нападнат. Когато ви нападнат, може да изпратите 2 човека тук на вратата, които да я защитават. И да им да сме яко оръжие, добре. С какво оръжие има? Пистолет. Не, вземай това. Им давате оръжия, с които да се бият срещу тях. Също така, в тази игра има легендарни оръжия, има нормални оръжия, има и рейд оръжия и някакви други, не знам други дали има, но легендарните оръжия са наистина доста добри. Ами, рип! След като умрат, може да съберете телата им, които получавате разни оръжия, които на мен не ми трябват. И просто да ги продам, защото ще минава мисия. И след като свърши нападението, те се връщат на своите места. Също така може да сложите да правите деца. Да. С други... Къде е оня? Къде чезна е? Тук е. Сложите мъж и жена в такава стая и след време... Вот. Няма вода. Събери. Ще имате малки драуари, които трябва да пораснат, за да бъдат полезни за обществото. Но за момента те ще са безполезни. Така и просто чакате. Така, искам да опитам да изпратя хора на мисия. Опа. Да, тук са мисиите, които... Тук са... обективите, които са... Тъй събирате неща, не показва ги вече. Има и Daily Report, който е за целия ви Valve. Това е Daily Report, който е... Да, ви капачки, ако имате добри резултати на Valve. Прямо в момента имам 83. До сега не съм имал толкова малко в това, но... О, шет. Взех 87 в миналия и се надявам в следващия взема повече. Защото като свърши това, ви дава една кутия, която отваряте и вътре може да се паде някой легендарен драуър или оръжие или дреха. Така, от тук се изпращат хора, за да... ще намеря някаква мисия за малко време, като... Не, тази. Тази има шанс печеля, обаче пък... Труден избор. Daily Quest. Това ще е наистина доста труден избор, защото искам да ги мина и двете, но ще минем това. Така, избирате си... Вот. Не го искам този. Айде го искам. Избирате си тримата най-силни от това Valve, примерно. И изпращате ги, като аз миналата ми мисия беше с супер слаби оръжия да го направя. Да я мина, така че този път ще им върна оръжията, които използваха преди, но си мисля, че... Това ще сложим, така. Даваме им аптечки и
тези против радиация. Мога да започнем квеста и да изчакаме тези 4 часа, но тъй като искам да го направя в клип, просто ще цъкнем това и ще ги изпратим за 2 нюк коли, които... Найс. И просто започваме. Чакаме да... Добре. Първо, защо ти не са хилнати? Не. Добре, сега. Това цялото е друг Valve, който просто трябва да преземе. Играта е синглплеер и това са Valve, които не са истински хора. Holy shit! За първи път ще се изправя срещу тези, които дори не ги знам какви са. Alpha Dead Quack. Те са Dead Quack. What the fuck? Holy shit. За първи път се изправям срещу тия, така че дано се справя да успявам да хилвам моите на време. Преди играта нямаш такива неща. Преди играта беше просто ги изпращаш и взимаш. Нямаш такива мисии. И да. Играта има също и за телефон. Може да си изтеглите да играете на телефона. Аз препущам на компютъра. Защото на телефона нямам много... Опа, искам да отворя това. И взехме това нещо, което забравих как се казваше. Не мога да се сетя. Така. Продължаваме. Опа. What? Да, тези неща могат да се отварят, както видяхте. Вътре може да има яки неща, може да има тъпи неща, може да има капачки, може да има всичко. И аз предпочитам да има хубави неща. Като всеки. Налага ми се и да се моля за гадни неща, като аптечки. Не са много гадни, но все пак. Да, има и други хора, които са като ние, които ни нападнаха. Но те са твърде слаби за нас, така че ще бъдат победени. Приближаваш с крола и месите просто така. Оп. Да, и може да ги нападате, да изберете кой да нападат. И да. Добра идея да се оглеждат, да, и когато хората умрат, може също да ги преджобите, да видите кой имат, може да имат капачки. Да, хубаво да се оглеждате за такива неща, като това, което го отворих, защото вътре наистина може да има и нюкако, може да има някое легендарно оръжие, което е супер готино. От такова нещо ми се е падало легендарно оръжие, да, тази картичница е легендарна. Но само тя, другите са ми Rare, май, това не е Rare, май. Не знам дали това е Rare, но това със сигурност е Rare. Което, да, и всъщност е силно. Да, ми такива неща, доста обаче, ако не си апдейтните Valve, няма как да ги използвате. Няма да ги правите, Valve. Дори понякога хората застават за тях, не мога да ги цъкнат. Добре, цъкна глад. Не, че може. Случва ми се да изпускам такива неща и изписал ми, че мога да взема нещо хубаво, но съм ги изпускал и не съм могъл да го взема, защото е било съвсем малко, аз съм го видял като съм бягал из стаите. Затова се разглеждам по-подробно. Да, играта изцяло е това. Гледате си Valve и... О, зомбита. И от време на време изпращате хора, за да се бият. Това време това е critical hit. Значи, щом е зелено, може да критнете повече. Щом е... Дай, абе... Зависи къде го нацъкнете, че да удари. Това е. Просто. Това е доста хубава дреха за викане на още хора. Да, може да си викате хора в Valve чрез една от сградите. О, пах тея, бе. О, това е шефчето. Значи това трябва да убием и да се моля да го ударя на... Трябва да го ударя на по пети, мисля, че ще да го убия. Но... Не всичко е толкова добре. What the fuck?
Какъв си ти, бе? О, след тази мисия със сигурност ще се бият срещу много още такива в другите мисии, което ще е отвратително. Опа. Хайде, бе! Хайде, виж на колко е малко, убийте го, бе! Айде, бе! Биса, бе! Биса като мъж! А така е. Бийте се! Айде, бе! Ето и котенци тук между другото е на тази жена и го дадах, защото... Защо не? И те дигат левели. Не знам кой е максимален левел, че е 30. Бе, даваме някакви пушкала и глупости. И минахме квеста, но можем да продължим да експортнем целия Valve, в който има още 3 етажа, за да намерим по-яки неща. Да. Хубаво е да експорвате целия етаж. Как може да има хубави неща. И капачките за мен са едно от най-важните неща в играта. Аре, бе, но малко е, убийте го, е. Така. Защото сега може да купувате... What the fuck? Сега може да купувате яко сгради, да ги апгрейдвате, което също е много яко. Имам 845 капачки до момента. Вот. Добре, защо няма никакви боболечки? Valve имам още около 2000 май, не знам. И да, това е цялата игра просто. Не, според мен е супер забавна, но някакво по-ще се добави. Може да добавят някои други неща, но според мен играта е супер. Добре, тия боболечки са колкото котката. Не могат ли просто да ги настъпят? Те ще настъпваш и умират. Опа. Мисля, виждате какво се случва в играта. Не. Всъщност е забавно да експлорваш валфовете. Опа. Когато е на малък, просто цъкат, просто спамете копчето 2 пъти. О, този пистолет е пълен булшит. Този пистолет прави 2 демидж, което е супер малко. Като сметнем, че те моите оръжия правят по 16-17 демидж, ни прави 2 и е супер малко. В началото играта може да ви се струва безинтересна, но всъщност по-нататък става по-интересна, като намерите по-яки оръжия, като почнете да си биете срещу по-големи валфове и да. Тези неща, които вземам колички и глупости. What the fuck? What? Са за направата на оръжия и дрехи, което е найс. Ами не мога да оцеля никога. Не, оцелял съм го доста пъти, ама трудно е. На телефон не съм играл играти, не знам дали е по-лесно или по-трудно, но според мен ще е по-лесно на телефон да се играе. Аре, бе. Така. Дай ми аптечка. И няма да ги връщам направо във Valve сега, ще почакам като нормалните хора 2 часа, за да ги върна в нашия Valve. Защото е супер яко да чакаш. Всъщност връщам ги само ако... Връщам ги във Valve само ако има Nuka-Cola в тях. И... казал ви ми дай Nuka-Cola. Но няма да ги връщам. Това е последната стая, нищо съществено не става, като добиете последната стая. Просто знае, че се изчистили целия Valve и може да си тръгвате. Това, което не мога да разбера в играта е защо като ходят да спасяват някой, не го взимат във Valve.
хората си казват, не, това е моят дом и ще остана тук. Ами, това е, вършиме с повечето категории, заминавате. Връщаме се с доста неща и с 1379 капачки и една нюка кола. И сега се връщаме в Валфа. Дано водата и храната ни не са спаднали още. Между другото нямах никакви проблеми с храната и водата до онзи ден. До вчера се... Да, до онзи ден, защото забравих просто да изключа играта и тя продължи да се работи. Просто храната и водата ми свършиха и онзи робот беше при електричеството и да. И чак сега разбирам, че и електричеството ми свършва. Колекта, какво е това? Не бе. Да. Може би... Какво ще стане ако... Добре. Значи. Между другото не знам какво е Steampax. Collect 9 Steampax. Какво е Steampax? Това ли е Steampax? Не. Нещо е Steampax. Опа. Абе, фин. Да, ето. Жената забременя и този може да се връща на работа. Връщай се, приятелю. Ти работиш тук. Да, и всъщност и жената може да изпратите на работа, но няма къде да работи. Тези тук тренират agility, не agility, а endurance, което ги прави доста силни. Но проблемът е, че те са втори, не им дига левел тук. Дига им съвсем малко expedience и става твърде много бавно да трябва да ги изпращате да работят, че да може да ги изпращате на мисия, защото една мисия иска поне 20 лева, както е тази. Тая е weekly, което да е един Valve Да, тук има доста хубави мисийки, които дават доста хубави неща. С мисля ми иска да дам малко, което знам как да я изпълня и ще я го направя. Иска 20 лева, добре. И това е мисията, която изпълняваме в момента. Може да изпълня още една, но сега не мисля да изпращам хора. Мисля, като се върнат тези да изпратя за ето това, защото е weekly и препушвам да го изпълня сега. Това играта загубете своята глава, което е супер нещастно, защото като ги изпратите и някакви хора въпитат и загуби своята глава, ако не говорите на въпроса. И просто въпросът е някакъв супер нещастен, който аз в един път не съм разгледал отговора, или аз не знам нищо, или просто съм тъп. Да, и в двете случаи съм тъп, защото не знам нищо, съм тъп и никога не съм отговарял на един въпрос и не знам какво ще стане, ако отговоря някой въпрос. Ами, мисля, всъщност, дали мога да апгрейдна нещо? Искам да апгрейдна нещо преди да свърша този епизод. Всъщност не този епизод, този клип. И ще апгрейдна ресторанта. И така, апгрейдваме ресторанта, където вече ще бъдат 40 храна. И преди имах 40 храна. What the fuck? Без кола за храна става повече и по-малко ще ми взима. Но увеличава енергията. Затова е хубаво да имате много такива за power и по-малко за храна и за вода, защото пауъра се покачва след като строите сгради. Като почти 20 пауър, пищането е тук и просто пауъра никога няма свърши. Но това ще бъде всичко от мен и от Flower Shelter. Ако ви е харесало видеото, наснете лайк, ако не е така, наснете дизлайк. И това беше всичко от мен и чао!